Вече си имате вкъщи вълшебния Светлушко. Той ще ти пее чудни приспивни песнички и ще си сменя цвета на светлината. А мама сама може да запише в него любимата ти приказка. Имало едно време в далечна приказна страна една малка феичка. С нежните си приспивни песнички, с ласкавата мамина приказка, Светлушко обгръща детето ви с вълшебни сладки сънища.